Тук сме да победим. Аз съм готов да ги мачкам всичките да спечеля. В това предаване в момента конкуренция нямаме. Искаме да покажем кои сме ние и какво можем. Печелим този рунд, печелим и другия и печелим състезанието. Да. Те започнаха с фалстарт. Да. Очаквахте ли такава вечеря? Определено сме изненадани. Така е, като се бавим. 2. Напълно очаквано. Предстои дуел. Аз съм щастлив. Месото им е много добре сготвено, много добре карамелизирано. На нас ни пука. Искаме да останем. Честито! Вие успяхте да запазите мястото си в моята кухня номер 1. Благодарим. Оставаме. Бием ги. Yes! Поредица от страхотно готвене и с 3 спомена за лошото начало. Давай. 75 000, бъркай! Бъркай! Рибата е топ. Yes! Може би най-вкусния тарт тази вечер. Супер! Благодарим, шеф. Така се прави. Това е най-доброто предястие, което сме опитвали до момента. Най-добри бяха Андония и Мартин. Най-добрата презентация. Много ме яд, като няма за какво да се фана. 10. Вие сте първите финалисти в моята кухня номер 1.